Във виртуалното ни пространство, виртуалните ни зрители, както и разлика виртуалните хора, много обичам бълбука в реално време на хората, което не е бълбука, но хаоса. Не знам каква е тази политика на пътя на логиката, спрямо поне да има същата политика за същото, а те натурмозили двойно за 60 години за наследството. Не следвате логиката. За 6 години било неудобно, че трябва да имат един адвокат и 5 фамилии в политическите среди, както и бъдеще, спрямо общините, областите, градове да правят политика относно един път за винаги за табелата. Спрямо замърсяването на въздуха и сигнала с статистиката за замърсяването на въздуха плюс въздуха е отделна тема. За същото плюс обслужването на домакинства и домакинства спрямо обслужването. Или обслужването това какво е? Доставчиците, нещо, което плащаме всеки месец.